Бакалавърска теза, дипломен проект, място, роля, приложение на визуалните, изящни, приложни, промишлени, пластични, изобразителни изкуства на сцена. Ивайло Масочки, Нов български университет, театър, сценография. Визуалните изящни, приложни, промишлени и пластични изобразителни изкуства на сцена към текст, осветление, пространство, декор, паспарту, декор Молиер, реквизит, костюм, към среда, епоха, климат, география, социална група, аксесуар, грим, обувки и перука, психология на тялото. Като обект на вдъхновение за творческо изследване на спектър от визуално изразени образи на едно имагинерно пространство, което позволява акцентиране и концентриране на вниманието върху предмета на изследване, именно картината на сцена. Теза. Може би сега е момента да вметна, че зад мен се намира финалната скица на произлезлият от тезата с творческо изследване театрален арт перформанс в най-основният му вид с живописни платна, изграждащи декора, за което ще стане въпрос в настоящата теза. Теза от Ивайло Масочки. Място, роля и приложение на визуалните изящни, приложни, пластични, промишлени, изобразителни изкуства на сцена. Съдържа теза, творческо изследване и театрален арт перформанс. Настоящата теза е изградена едновременно с творчески експеримент за създаване на сценография от авторски живописни платна, костюм, маски, скулптурни елементи, създавани в процеса на изследване на вариантите за поставянето им на сцена, как се вписват в различни елементи на театралната сценография и как контактуват с текст, актьор, осветление и пространство в конкретен театрален акт. Отнесено към текста, едно живописно платно или произведение на изобразителното изкуство би могло да бъде както вдъхновено от конкретен драматургичен текст или създадено за нуждите му, и да бъде само по себе си или в взаимодействие с произведения причина за създаване на нов драматургичен текст. При изграждането на живописните платна в творческото изследване към тезата съм повлиян от конкретен текст, но в крайна сметка след създаването си и подреждането им в смисъл на декор стават повод за авторски текст и отправна точка за създаване на драматургия по тях. Що се отнася до връзката сценично осветление, живопис или друго произведение на визуалните изкуства, то стигам до извода, че конкретната проблематика е желателно да бъде заложена още при създаването на произведението, както и добре обмислена като взаимодействие с останалите елементи на театралната сценография и на театралното изкуство въобще. Ще презентирам по-отделно някои платна, планове, изящни и приложни и промишлени изкуства в взаимодействие на театралната сцена, лабиринт от картини, представляващ експерименти за лабиринт от картини. За да не отегчавам аудиторията, не смятам да изчитам цялата теза, която е свързана с отнасянето на всяко едно
произведения към отделните елементи на театъра, отделните жанрове в изобразителното изкуство към отделните елементи в театъра. Ще премина към изчитане на финалните на финалния абзац на тезата, за да премина към представяне на самия арт перформанс, който смятам, че би защитил и допълнил казаното до тук. Независимо дали се касае за класическа постановка, в която участва само едно произведение някъде в сценографията, или както в случая цялата постановка е изградена с идеята да бъде произведение на изобразителното изкуство в театрална форма. Картината като аксесуар в костюм. Значи, преди да изтече предоставеното ми време, ще презентирам произтичащият от тезата с творческо изследване театрален арт перформанс мъж с един от текстовете към една от картините, едно от живописните платна, в конкретност мишена вечност, концентричност, ексцентричност и разстоянията нямат вече смисъл, когато физиката вземе връх. На тази страница е момента, в който трябва да благодаря на всичките си преподаватели за консултациите по тезата.